Какво да очакваме от Brawl Stars през 2025-та? Supercell пуснаха клип, в който ни обясняват всички нови неща, които ще видиме не само до края на тази година, но и през 2025-та. И в това видео ще реагираме на видеото, но преди това имаме една уникална новина, хора. А това именно, че имаме нов официален спонсор на канала, а това именно напитката Хак, така че изключително много се радвам, че се случва това нещо и сега за първи път ще пробвам хак, никога междуто наистина не съм пил до сега, така че това буквално е първия хак, който ще пробвам, така че аре бат, това е белият хак, доста различни видове ще тестваме в канала, така че нека да видим, аре. Доста добре, доста добре, Game Drink, Golden Glow, мисля, че се казва това, така че добре. Кефи ме определено, наистина много се радвам, че как ще бъде официалният спонсор на канала и че ще мога си го пивам такава видеята, така че тъй също така, хора, опитвам се да достигна до 150 000 абоната до края на тази година. Направо не мога да повярвам, че оказвам това нещо, защото брат, целта ни беше да удариме 100 000 абоната буквално и то преди рождения ми ден, рождения ми ден чак другия месец. И то в края, така че реално ние може да имаме не 100, 140 хиляди абоната примерно докато стигне до рождения ми ден, което е скандално, не съм очаквал. Ако някой беше казал, че тази година ще стигнем, ще се бориме за 150 хиляди абоната, е нямаше да му повярвам. Това са бате и са уникално, уникална подкрепа от вас тази година, хора, наистина страшно ви благодаря за което, така че ако все още не сте се абонирали за канала, абонирайте се, за да може да стигнем до 150 хиляди абоната до края на годината. Наистина не му поверам много. Благодаря страшно много за подкрепата, но сега нека да започваме с реакцията на бъдещето на Brawl Stars през 2025-та. Аревате, бам! Айде! Brawl Stars 2025, more collabs, more permanent improvements, more brawlers, okay. And power level 12 won't be coming. Power level 12! Тоест ще имаме нов максимален левел на бролите в момента, доколкото знаме 11-ти левел и Hyper Charge вече мога отключи на 11-ти левел, така че това не знам доколко е добре, че е каз. Човек, аз имам бата примерно 10 брона, които са ми на 10 лева. Това означава, а той е на 11 лева. Мисъл, аз не съм си максимал се още бролите. Как ще стане това супер силно? Frank, the general manager for Brawl Stars, and here's our roadmap. Това е главният менеджер на Brawl Stars. За първи път го виждам между другото. Това е шефа. For 2025. First off, we will continue having time-limited events and collaborations with other brands. They're a great way for us to both attract new players and to re-engage with our previous players. So they're great for the game's growth and health. Also... Окей, добре, това е първата новина, която получава наистина страхотна, а именно, че ще продължават с колаборациите, т.е. както беше първо там с Godzilla евента, там мутациите и всичките тия работи, и както беше с тях, както виждаме и за бекграунда с SpongeBob евента, който според мен е най-добрата колаборация до тук. Преди си имали колаборации с PSG, доколкото си спомням, буквално ли Шели с PSG екипчето, Dynamite с PSG екипчето, ще готвим с повече футболни отбори, примерно с Ливърпул, брат. Е така, с екипче на Ливърпул да има някакви бролери, но пак хубава новина, ще продължават с колаборация. Според мен това наистина е много важен ключ за това да се достигне до нови хора и да се задържат ответни старите, да се държим под напрежение какъв ще следващия евент, с който се колаборират. Просто много готино се получи примерно това спонжа по евент, така че съм много доволен. Нека ни показват още. It's just plain fun to work with iconic IPs. But we heard you. You also want permanent features and quality of life improvements, not just time-limited events. And we agree. So this is our plan. For every update in 2025, we want to add smaller permanent fixes and quality of life changes. Things like performance improvements, getting rid of annoying bugs, making it easier to choose brawlers and rank, and so on and so forth. And for every other update, so about every 4 months, we would like to either release a new big feature or rework old ones that are not fun anymore or performing so well anymore. Like... Добре, какво разбрахме тук до момента, т.е. нали, тъй като правят такива евенти от време на време, това не са перманентни неща, което е гадно, защото аз отварям примерно боксове, там SpongeBob, MongeBob и така нататък. И реално това нещо е само за един месец. И няма толкова перманентни неща, но от това, което разбирам в момента, че ще има перманентни неща във всеки един евент, малки или големи, без значение, ще има такива неща, така че това наистина е хубаво и на всеки няколко месеца ще има огромен апдейт, който ще премахваш, а които не са забавни. Като примерно са, кое не е забавно, бате, в момента? Бате, примерно, знаете ли за какво усещам в момента? Примерно не усещам за Мегапига. Мегапига, абе, или го махнете, или го поправете и го направите по-добро. Просто няма смисъл от Мегапига. 20 стардропа, нищо не е. Не забравяйте, че аз отворих 20 000 стардропа и ни се паднаха бата 10 легендарни броя. Така че, мисъл, няма да стане. Няма да стане. Това са буквално 1000 пъти повече
стар дроп е това, което аз отворих в едно видео, отколкото нали скапания мегапик, така че поне да дава примерно е така 100 стар дропа, защо пък не бе човек? 100 стар дропа мислиш, че окей. Аре, айде видим. Мегапик. And that's a check general strike fun anymore or performing so well anymore, like Мегапик. Окей, добра, буквално предикнах следващата му дума. Буквално предикнах следващото му изречение. Като дадох пример с Мегапига и той, това ме изкефи, човек. That are not fun anymore or performing so well anymore, like Мегапик. Не, кефът ме супер, защото си признават. Признават си, като има нещо, казват си го, бе да се правят на интерес, няма това, са нас ни кеф яба, баба вас ни кеф яба. Не, казват си го. Казват си, това не е фън и не се правят на луди бате, нали, че нали, се едно не разбират, че това е в момента скучно и вече хората не ги кефи толкова. Разбирате ли, това е много добре. Еволата на суперсетът, което така че той ще има някакви промени с Мегапика, може би ще го премахнат и ще го реворкнат. Надявам се да го реворкнат. 100 стадропа вече би било нещо по-интересно. And that's a general structure. И даже би го включвал в видеа. Защото по началото като го имаше, качвах Мегапига, беше окей, нали, пари два пъти, три пъти и до там. После вече, нали, стана L. Тотален L и да, вече ако е по 100 стар дропа, може поне да си направя труда да го включа в видео. Някое друго видео. Аре, не изцяло видео, защото 100 стар дропа. Макар че пък ако отваря мега пигове, като доброто старо време, както отварях в боксове. Ама шим. So we want to apply for updates in 2025. But now, let's go deeper into each update and what we have planned. Super. A new time-limited event is coming. I know. But it was already planned. And it's gonna be a fun one. There'll be a battle for Brawl Stars with Mortis on one side and Edgar on the other side. Maybe it's a battle for the worst teammate? We'll also make changes to everyone's favorite system, the Trophy Reset. It'll Това вече го коментирахме в изцяло отделно видео именно промените с трофи системата. И това ще бъде този месец края за хората, които все още не са разбрали. Вече ще е максимум ранг 50, защото това ще е максимум ранг. Няма да е 35, ще е 50 ранг, така че много добре. Trophies, but only after you reach 1000 trophies. So climbing up there is going to be a lot easier. When it does reset, depending on how well you've played during the season, you will be rewarded with a new unique trophy box that has a chance to give you skins, including skins that currently cannot be obtained with Blink. We'll also introduce a new leaderboard besides the existing seasonal one, which will track all-time trophy achievements forever. So ladder warriors can show even more. Yes, we know. You have a million questions right now, and those will be answered in the next Brawl Talk. The trophy road itself won't be changed for now, but it's something we would like to touch in the future. There's something big coming to Starpark Destroy Base, but we don't want to ruin the surprise yet. Not that Те нищо пари не казаха. Да, нормално съм. Може би ще има някаква колаборация. Декември, човек. Не трябва да е някакво такова коледно. С кои ще колаборира, бе, човек? Дали ще е колаборация пък всъщност? Не знам, нещо коледно ще има, човек. Мале да са коледни мапове, искам да са мапове са заледени. Искам мапове да има сняг, лед, бате, всякакви коледни работи, има това ще е брутално наистина. Наистина това ще е брутално, така че, но нищо не ни казаха по темата, така че декември очакваме нещо голямо. Някаква изненада очакваме декември месец. Добре. Февруари 2025, нека да видим. An update is, the less concrete the ideas are, but this at least is a plan for now. For our first update of 2025, our focus is to further integrate ranked and esports into the game. Imagine that progressing through ranked would be an additional path to enter the Brawl Stars Championship. We already see this in other games, and it's a great way to introduce amazing but unknown players to the esports world. Брат, защо съм слаб на Brawl Stars, бе, брат? Буквално всяка друга игра, която играя. Която игра ех по-точно. Примерно Clash Royale, човек. Бях втори в България. А тук не мога да съм и сигурно и в топ 2000 на България, бе, човек. Буквално бях топ 3 в България. В смисъл, аре, топ 5 непрестанно бях топ 5 на Clash Royale, човек. И спорт, ми спорт, там имаше квалификации за световни. Тук също има такива работи, ама аз съм просто слаб, брат. То аз не съм слаб, защото просто не ги играя 3 в 3 модовете. За огромно съжаление, всичките тия World Championship-ове, всичките тия Ranked, Market, всичко е бата на 3 в 3. Мене 3 в 3 не ме кепи, съжалявам. Нали, дори като сега, като има нали, повече хора с които да играя, винаги цъкахме сега прелъс по-добре, бъде 3 в Showdown. Изобщо не сме цъкали бате, Heist, Mice, Jam Grab и т.н. Не знам, просто не ме кефят мен. Аз съм си Showdown, човек, това е. И преди други игри, които съм играл, винаги съм бил добър човек. И се FIFA Mobile бих казал, че съм дори в момента топ 3 със сигурност. Защото нали, не знам другите хора, които цъкат, но аз не съм видял никой добър, така че потенциално може да съм и най-добрия в България на FIFA Mobile.
Макар че не съм я пипал буквално последния месец, месец и буквално 2 месеца може би. И не знам какво ще правим и с нея, но на всичките гри човек съм бил някакъв добър бат, някакво излъв Brawl Stars и там съм, дори не съм близо до добър човек. Дори не съм близо до добър, което е тъжно. И просто това за мен не е нещо, което e-sports човек мисъл, на мен ми трябва отбора. Което е кофти човек, аз не искам да... Мисъл, не знам, не ме кефи, не ме кефи това, но какво да направим е. Но ще имам промени с ранкет и с e-sports, аз изобщо не играя ранкет човек, ама изобщо, така че... Because we would take this opportunity to improve ranked itself. We wanted to be more competitive for the sweats, да, make the transition from casual to pro smoother, and open quality of life improvements, like a guaranteed ranked skin after a certain number of ranked drops, for example. A really, really cool color. Can you guess what it could be? And some small improvements to gameplay alongside it. We would like to rework the masks, what it could be? And some small improvements to gameplay alongside it. We would like to rework the mastery system or trophy road or maybe even both. With the trophy road, we've been trophy road ще бъдат реворкнати през юни. Мастеритата, реално какъв е проблема на мастеритата? Мисля, аз имам някой заглавия човек. Май. Там на Шели, на Мели, на Скърш мисля, че имам. Не знам какъв е проблема на мастеритата. Мисля, че си си окей. Явно ще ги реворкват по някакъв начин. Може би да ги направят по-трудни, не знам. Но... Също така и в Трофи Роуда, което ще е хубаво, там са доста лоши награди, така че е хубаво да ги реворкнат. Thinking about integrating it fully with the Star Pack lore, which is currently only really explored on our social channels and almost non-existent in the game. There are so many amazing stories to tell in Star Pack, and we want to tell them. We're also looking at something many of you asked us for. Should we explore achievements? Another, achievements, you guessed it. Many of you asked us for. Should we explore achievements? А не мога да разбера какво казва буквално, тук трябва да си пусна субтитрите, човек. Another, you guessed it, looking at something many of you asked us for. Should we explore achievements? А, окей, should we explore? Аз си мислих, че чувам, но нещо друго си мислих, че чувам нова. Achievements ще има това нещо ми напомня на Clash Royale, ще преди такива achievements, получаваше джемове. Ще е готини тук да има такива рати, но проблемът е това, че чак това е 2025-та, брат. Това е много далеч във времето, хора. Особено вече на месеца, който виждаме. Това е буквално почти след една година. Това е страшно време. Колаборейшн е добре. Тоест ще продължават с колаборациите. Не знам ли чак тогава ще има колаборация след една година. Надявам се, че не. Надявам се, че до края на годината, поне декември месец ще има още една колаборация. И е така да парат поне по 3-4 на година. Ще е добре според мен. Според мен ще е добре. И също така това, което научаваме, че всичките броли ще имат хайпер чарджове до юни, мисля, че е това? Юни, май, другата година? It meaning that every new brawler after that would be released with a hyper charge ready to unlock at launch. So, if everyone has a hyper charge, is it time for power level 12? No, we genuinely don't think that's the answer. But to be honest, we don't know what would be the next step. It's time to lock Adrian back in the design dungeon. We currently have a PowerPoint inflation for long-time players. Добре, чакай сега. Пуснаха ни август и ни казаха Power Level 12 и накрая казаха не, няма да има Power. Тоест август какво му нищо. Мисля, не знам, но Power Level 12 според мен ще е зле. Не знам. Не знам ли ще е зле, чакай след една година върна. И тогава вече ако цъкам нали активно, доста така лесничко ще мога си максна всичко, така че не знам колко пък е зле. And if you're in the situation, you are more hungry for new abilities and changes. At the same time, newer players don't experience either of these issues. So, the question for us now is, can we create something new that feels fun? That's another expression for skill and would be upgraded mostly with PowerPoints. Would that be possible? We think so. And finally, with the last update... Тоест нещо ново иска да добавя, човек. Иска да добавят нещо... Аз това си го толкувам, нещо, което гаджет като Star Power, може би... Като Hyper Charge, но тук какво ново вече може да се измисля, брат? Какво реално ново може да се измисли, не съм много де. Абе, много ще там може да се измислят, ама... 2025, we would like to tackle the map maker. Currently, it's very far from what we originally envisioned. Today, it's cumbersome to greenlight maps. We would like to make it easy to share maps and make them playable with codes, so you can easily show them off online or to your friends. More options that would allow players to not only create maps, but explore new custom game modes and different activities. More like a sandbox experience than it's currently. And with this, we want to add even more encouragement for players to keep creating content for the game and make map maker alive again. These are not small tasks, and we'll probably need to start working on them simultaneously with other updates. But hope... Ще почнем да правят някакви промени. Друго година, по това време ще има промени по Map Maker, окей. Мисъл... Map Maker. Hopefully we'll make it happen. That was a long one. Let us know what you think in the comments, and we'll see you again for Brawl Talk on the 26th of October. 26 октомври ще има Brawl Talk. Това е хубаво, го знаем. 26 октомври Brawl Talk.
Добре, като цяло всъщност не разбрахме чак толкова много. Според мен това е прекалено малко за цяла една година, но според мен ще има прекалено много неща, които ще има още. Също нещо, което е хубаво реално е, че те имат план. Те имат план какво ще става, какво няма да става, и това наистина е много хубаво. Така че, виждаме как една... Виждам това като цяло е всяко нещо, според мен, така трябва да е. Мисля, дори в футбола отборите имат план за следващата една година. Те са изиграли целия сезон вече буквално. Те буквално вече са изиграли целия сезон още преди да е започнал. Виждаме, че и тук е така. Имат план за до година по това време, което наистина е страхотно. Според мен имат още доста така идеи, планове какво да променят и да правят, но не разкриват чак толкова, но видяхме някакви такива по-основнички неща, така че надявам се, че ще има наистина огромни просто искам и наистина играта да продължи да е жива дълго време, защото нали, аз започвам да си някакъв към 2020 края, първите ми видеа на Brawl Stars по-така сериознички, 2021 и някъде края на 2021 нали, почна да умира, 2022 изобщо не съм играл, почти имам сигурно 2-3 видеа, 2023 изобщо няма и едно видео на играта и... Да, сега извънш 2024 се завръща от нищото и ни помага да ударим 100. Между другото, Brawl Stars е едно от най-добрите решения, които съм вземал някога. Изобщо, като цяло, може би в живота ми, защото това е играта, която реално най-много ми развива канала, като си замисля. Това е играта, която най-много, почнах да снимам края на 2020 година на нея и канал ми тогава имаше някакви нали, абонати, тогава снях на Among Us. И после дойде нали Brawl Stars и бам, каналът ми изригна. Благодарение на Brawl Stars, после нали с FIFA-та продължихме 2022-2023 и там доста също се развихме. И 2024 сега беше просто най-големият пик, най-големият бомбата и изхвърчахме в космоса с Brawl Stars и всичко. И даже виждам нали Silver Play бутона зад нас, така че не съм очаквал такова нещо случай, така че надявам, че играта ще продължи още дълго време да е жива и да мога да продължим да правим доста дълго време контент на нея. Аз имам много идеи за контент на Brawl Stars, така че просто абонирайте се за канала, за да не изпуснете нещо супер важно, което ще качваме. Така че наистина, според мен, до края на годината ще си е окей играта и вече след това ще видим какво ще стане. Цяла една година се задържа почти вау. Това е наистина впечатляващо от това, което Brawl Stars направиха, той е супер сел и... Наистина еволата им, че очевидно знаят какво правят. Очевидно знаят какво правят, но не знам колко ще продължи играта. Просто се надявам, че нали, ще продължи да си е вайрал, ще продължим да си правим видеяния, ще продължи да е фън и ще е готино просто. Човек. Наистина ще е готино, може би да допишем в коментарите някакви идеи за неща, които да бъдат добавени в видеото, както знаете, аз съм креатор и мога да им пиша да им кажа някакви работи, ако е някаква супер брутална идея. Може да добавя, така че пиете в коментарите какво бихте искали да видите в Brawl Stars. Кажа да хора, ако ви изкейфа видеото, праските палец нагоре и се абонирайте за канала. Кажа да хора, това беше това видео, аз бях Ванесо, довиждаме и до следващия път. We are dreaming in